С мълчалив протест и черни знамена майките на деца с увреждания посрещнаха депутатите пред Народното събрание. С своята демонстрация родителите искат да напомнят за своето присъствие и за това, че настояват до края на месеца трите закона за хора с увреждания да бъдат готови и внесени в Народното събрание за обсъждане. Припомняме, че законът за личната помощ е готов от няколко месеца. Законът за хора с увреждания е на обществено обсъждане, а третият закон за социалните услуги още се подготвя. Ултиматумът, който майките поставиха на депутатите, е 1 октомври. Посланието е, ако няма реформа, тъй като така ли иначе хората с увреждания, държавата и системата ги обрича, това ни е под наслова, системата ни убиват. Показваме го днес по този начин. Искаме да им покажем, че ние сме тук. Остават 27 дни до срока, който сме поставили за приемането на законите, за реформата, но за момента ние не виждаме някакво желание и голяма воля от тяхна страна. Затова за пореден път им показваме, че ние няма да се откажем и ще бъдем тук, докато се случи промяната. Днес още нови три града излизат на палаткови лагери. Това са Радомир, Разград и Видин. Нашия протест се разраства.